това видео ще видите. Една жена, която разбива стереотипа за типичния учен. Ще разберете защо това, което е правил вашия дядо и прадядо, има пряка връзка с вас и вашите гени. Ще научите кой жив организъм има 10 пъти повече гени от вас и какво всъщност значи това. Ами, тук ще много гледай се, да видим, че бъде. Доцент, доктор. Молекулярна генетика, какво ще така? Много ми е драго, привет. Здравей, трябва да си тук, да? Да. Елена, много ми е драго, заповядайте. Ще пиете ли кафе? Приготвям се. Ето го и кафето, мили хора. Без захар за Дани, с една бучка захар за Жани. Благодаря, благодаря. И да почваме. Добре. Готови ли сме? Напълно. Добре. Напълно сме готови. Аз съм от България и съм молекулярен биолог, занимавам се с наука. Занимавам се с фундаментална научна работа в сферата на молекулярната биология, генетика и епигенетика. И обичам да казвам, че работя в сферата на една от най-модерните науки, съвременната биомедицина. Така че намирате се в лабораторията на живота, ако мога така да кажа. Доцент Милена Георгиева започва кариерата си в БАН в началото на 2000-та година, което се оказва преломен момент в развитието на нейната наука. И до днес тя продължава да извършва научно-изследователска работа в лабораторията по молекулярна генетика, където проведохме и нашето интервю. Аз обичам да казвам, че всъщност моята кариера като учен, като нали, сериозен учен, започна точно в началото на това хилядолетие, когато беше разчетен човешкият геном. И това постави тази наука, генетиката, молекулярната генетика в една скоростна магистрала. Повярвайте, всеки ден започнаха да излизат такива научни съобщения, които ни главозамайваха от това какво правят човешките гени, за какво са човешките гени, защо сме еднакви с останалите човешки индивиди, кое ни прави различни. И така науката ме увлече и нямаше друг избор, просто да продължа нататък и да продължа да се занимавам с тази фундаментална научна работа. Проектът «Човешки геном» обединява учени от цял свят и отнема 13 години, за да бъде реализиран. В крайна сметка през 2003 година международният екип от учени успява да свържи в смислена редица 3 милиарда букви, съставляващи човешката ДНК и обясняващи как функционира човешкият организъм. С разчитането на човешкия код, учените разбират, че нашите гени не са нашата съдба и че е по-важно какъв начин на живот водим, отколкото какви гени имаме. Наистина ДНК не е нашата съдба, но това е малко пресилено. Всъщност това беше мотото или слогана, който и стана много модерен след разчитането на човешкия геном, защото ако преди разчитането на човешкия геном ние вярвахме, че ние сме венеца на еволюцията на животинските видове като най-високо еволюционно развит животински вид човека, Homo sapiens, разумния човек, и смятахме, че това се дължи на нашата сложна, изключително сложна и неповторима генетика, се оказа, че след разчитането на човешкия геном това не е така. Ние научихме, че нямаме толкова много гени, т.е. имаме гени, които са едва ли не еднакви по брой, каквито са гените на едно малко мишле. И отгоре на всичкото тези гени са много консервативно, еволюционно хомоложни, т.е. те са почти еднакви. И човека не се оказва най-комплексното животно, ако мога така да го нарека, в резултат на своите гени, а по-скоро в резултат на други механизми. И затова веднага след като беше разчетен човешкия геном, 2003 година анонсиран така като напълно разчетен, започнаха сравнителни генетични анализи. Сравнителни генетични анализи между човека и шимпанзето, между човека и примерно грах, между човек и което и да е растение или животно на планетата Земя, и се оказа, че разликите по генетика, разликите по гени, по ДНК са много малки. Видът, който има най-много гени, всъщност е черната топола, която расте в Америка, и всъщност тя има 230 000 гени, нашите са само 20 000. ДНК на е нашата съдба беше публикувано като мото в почти всички научни и научно-популярни изписания 2000-та, 2003-та, 2005-та година. Беше началото на една друга наука, която започна след това много бързо да се развива. И това е всъщност науката, която се нарича епигенетика или надгенетика. Нещо, което стои над генетиката, нещо, което стои над ДНК и което кара едни и същи гени да се изявяват различно в зависимост от различните фактори на средата. Всичко до тук звучи много интересно, но по какъв конкретен начин тази сложна дума епигенетика променя живота ни?
Епигенетиката е много важна, защото епигенетиката е всичко, което се случва тук и сега. Дори нашата интеракция с хората, които са около нас, начина по който се справяме с стреса, начина по който се храним, начина по който се движим, изобщо начина по който дори нашите родители и прародители са живели, всъщност се отразява върху начина по който се експресират нашите гени. Ние предаваме нашите вредни навици. Всеки един родител пише върху своето дете, сякаш е бял лист хартия, с всички ежедневни взаимодействия, които ние правим. Това, което много ме радва, е, че все по-млади българи, дори които са учили в чужбина, се връщат и правят някакви супер смислени неща в България и виждат, че науката е задължителна. Аз вярвам, че едно общество, което няма наука, няма бъдеще. Науката е във всяко нещо. И този научен подход, логическия подход, търсенето на истините, задълбочения поглед върху нещата, а систематиката при работата, системата, при която се работи една наука, която прилагаме в ежедневието си, и аз мисля, че това е част от нашия живот. Пропуснахме да кажем, че Милена Георгиева е лектор на многобройни национални и международни конгреси, автор на над 100 научни и научно-популярни публикации, редактор и рецензент на международни научни списания. През 2020 година е отличена като знаменитост на годината в категория наука. С тези солидни успехи зад гърба си няма как да не се зачуди човек. Защо е останала в България? Понякога и аз си задавам този въпрос, признавам си, защо не живее в чужбина, живее в България. Ами, така се стегоха обстоятелствата, може би. Така беше записано в моята съдба. Аз, когато започнах да правя кариерата си тук, имах вече малко дете, имах семейство, нещата се завъртяха, завъртяваме самата лаборатория. Аз имах възможността да изляза и да отида на много места по време на моето израстване като учен, още като млад учен. Била съм на толкова много научни форуми, на толкова много научни конгреси и курсове и специализации. Ние се намираме в София, в Институт по молекулярна биология, но имаме колаборации с целия свят, така че науката е международна за мен. Това е моята родина. Родината значи много. Родината значи много. И може би хората, които живеят в чужбина, го знаят най-добре. Винаги е хубаво да се прибереш вкъщи. Винаги е хубаво, независимо дали това е България, Афганистан, Пакистан, няма никакво значение. Това е мястото, където са ти най-дълбоките корени. Може би моята мисия е точно това да показвам на хората, че в техните ръце се намира тяхната собствена съдба и съдбата на техните деца. Поглеждайте вътре в себе си. Поглеждайте вътре в себе си и слушайте тялото си. Тялото издава своите сигнали. Ако човек наистина е съсредоточен да извършва тази научно-изследователска дейност със собственото си тяло, със собствената си физиология, със собствените си деца, наблюдава тези сигнали, ще разбере, че може да допринесе в много голяма степен със своите действия, със своя подбор на храна, със своя подбор на физическа активност, със своята емоционална интелигентност при общуването с хората, със своята емоционална интелигентност да се справя с стрес и с проблемите в неговия живот. И това може да бъде наистина спасението на човечеството. И не забравяйте да бъдете хора. Не се страхувайте да живеете, защото животът е едно тайнство. Пък ние работим да разгадаваме това тайнство и да помагаме на хората. Доцент доктор Милена Георгиева. Един учен, който живее в България, но споделя знанието си с целия свят. Една жена, която ни казва, че всеки от нас е отговорен както за собствената съдба, така и за тази на децата и внуците си. След срещата ни с Милена Георгиева разбираме, че истинската сила на науката се крие в това, тя достига до обществото и да помага на обикновените хора. Надяваме се, че все повече учени като Милена ще остават и ще се развиват тук. Затова нека и ние като общество да ценим и да уважаваме повече науката в България. Здравей, аз съм Дани. Аз съм Жани. И че току-що гледа епизод от поредицата 21 причини. Ние сме поели на пътуване, в което търсим отговора на въпроса: има ли смисъл да бъдеш тук, в България? В нашите видеа ще видиш 21 уникални истории на хора, които са решили да следят мечтите си тук. Очаквай нов епизод всеки понеделник в канала на Даниел Богдански в YouTube и във Facebook. Можеш да ни последваш в Instagram и TikTok. Създаването на тези видеа отнема много труд и много финанси. Затова ако смяташ, че това, което правим, се струва, можеш да ни подкрепиш в канала на Даниел Богдански в Patreon.
21% от сумата, която съберем в периода 1 февруари до 1 септември, ще дарим на част от хората, които участваха в първия сезон. А останалата част ще направи възможно създаването на бъдещи сезони, както и на други подобни поредици. Благодарим ти! До скоро!